помагам. Гладиш? Не му викай. На животните не се вика. Ето. Ма дай му го. Не му го хвърляй, ама го дай. Виж, ето сега ще му дадеме много. Хвани. Хвани го тук. Ей да го мушнем през оградка. Айде стига толкова. Виж как си е опасло всичко. Как ще го пипаш? Няма да го пипаш. Е, там има трава. Да, малко Мамо, явно обича хората да ги ела, мамо, да може видим да братя. не се плаши. Ето, чакай да откъснем още. Айде, не така.